Ти дядо сега? Така, да. Защо го удари? Спинкаше ли дядо? Да. А, Така. чакай, кажи сега, как удари дядо? А, Какво правеше дядо? Дядо нанкаше ли? да. А, Като дехна мук, той. да? Като даде мук. Той какво направи? На мене да мук. И той удари на тебе си умру. Да. О, ти цунка ли дядо после? Дядо, извинявай. Утре. Утре? Утре. А, и защо удреш така дядо като спинка, ма? Виж го. Така ли го удари? Да. Защо? Като мук. А, Много дай. много удари. Да. Защо бе, тате? Така много дай. А, Тупата се да бе. плачеше дядо. Да. Язък. Як. То така не ги чуя. А ти? Да. Ти имаш много страх. Сега ще накажем. И кога ще се извиняваш на дядо? Утре. Как ще кажеш, извинявай дядо? Утре, kada и те да не дадат, утре се каза. Извинявай дядо, повече няма да правя така. Kada ти да. Да. Kada ти да. Ти удари дядо по главата и той те удари. После kada да я на главата, и то няма да бъде деве. Kada е да. Аз като дадох, мога да на мене. Много е дай. Много ли удари на тебе? Така. А, Така много е много. Дай като дай много. Какво се правиме? Какво ще правим, ма? Ти защо забиш? Тото не мене дай така. Аз ти така. Ти първо си ударила дядо. Защо си го ударила? Ти си виновна. Ти нана. Не мога има като тебе. И така. Като да ни дай като мук. Името нога дай мен. Не са. Да? А да прави снимка. Да прави? добре, хайде да правя снимка.